Той дойде, видя и обгърна в мъгла феновете си в София. Американският рапър задоволи напълно жаждата на българските фенове, след като сътвори истинско димно шоу пред българската публика в зала Универсиада. Той спя микс от най-големите си хитове и държа феновете си на крака повече от час и надали някой от присъствалите в залата някога ще забрави това изживяване. Преди така наречения диамантен рапър да се качи на сцената, пред публиката се изредиха куп имена от родната хип-хоп сцена. Биг Ша, хората от гетото, Бате Сашо, Кнас и Боян, Худ Джи Фем са само малка част от познатите имена, които подгряха публиката, която чакаше бащицата на Крънка да ги отвее. Хип-хоп величието не пропусна хитове като Get Low и Snap Your Fingers, изстреляли го високо в класациите. Именно те бяха и най-силната част от самия концерт. Изненади също не липсваха. Родната публика буквално изригна при първите акорди на култовото Yeah, на което наистина само Usher липсваше, за да стане рап нощта напълно приказна. Друг предизвикващ по чуда момент бе умелото смесване на хаос с крънк, когато от колоните се изля лятната хитомелачка Sexy Chick на Давид Гета в компанията на Akon. 31 март ще остане деня, в който България се почувства част от хип-хоп елита, защото Лил Джон показа всичко, за което феновете бленуваха. Говорих си с много хора във Фейсбук за този концерт в България. В момента имам чувството, че именно от вашата страна има страшно много хора, които влизат в моя сайт и ми пишат във Фейсбук и поради тази причина съм много развълнуван, че съм тук. Определено мога да кажа, че наистина съм аз и във Фейсбук и в Твитър, така че спокойно ми пишете, аз отговарям. Така и попаднах в България. DJ Sweatlou ми писа във Фейсбук. Никога не съм чувал български рап, но чух малко от рекламата на Big Ша и много ми хареса. Имаше много енергия. За тези, които не знаят какво е крънк, мога да кажа, че това е енергия, като избухване. Новият ми албум излиза на 8 юни, като в албума ще има микс от електро и крънк. Ще бъдат по-равно двата стила. Първите ми два сингъла вече излязоха, като единият е Мис Чоколейт, Ар Кели и Марио. Исках да направя песен за всички шоколадови момичета и се обадих на Ар Кели, който е специалист в тази област. После се включи и Марио и мога да кажа, че парчето стартира страхотно в Америка. Лятото ще правя турне и не знам дали ще ми остане време да вляза в студиото да продуцирам някой млад изпълнител, въпреки че много бих искал. България е, между другото, първата страна от това турне. Вече се разделих с East Side Boys и много ми се иска да направя песен, например с Доктор Дре, Jay-Z и дори Бейонсе и Лейди Гага. Джонатан Мортимър Смит, но всички го знаем като Лил Джон. Той е рапър, актьор и музикален продуцент. Негово дело са хитовите парчета Salt Shaker на Ink Young Twins, Yeah на Usher, Freak a Leak на Pete и Pablo, Shorty Wanna Ride на Young Buck, Shake That Monkey на Too Short и Get Low. Талантът му се вихри и във филмовата индустрия. Участвал е във филма Купон на борда, Да станеш шеф, романтичен филм, Страшен филм 4. 39-годишният рапър е наричан краля на крънка и не случайно. Албумите му носят заглавия като We Still Crunk, Kings of Crunk, Certified Crunk, Crunk Juice и последният му албум, който ще излезе лятото, Crunk Rock.